Ей, тук е Ада. Е така. Мирела, да беше вчера тука. Защото ти просто ще бегаш от тука. Пием някакви егермайстери с нашите майстори и следим пред нашото море. А не бе, убиги! Бегай от тука! Просто убиги! Симчо, убиги! Симчо, болна бях и оздравях! Добре ли е? Ще бегаш от тука! Болна бях и оздравях! Ще бегаш от тука! Айде, сега влиза тука! Ще бегаш от тука! Фристайла ни върви, с Стефанака сме се събрали на 4 бири. Не, всъщност пиеме егери, има и вино дори. Значи това тук е бар Стефаникис. Просто е много як. Няма се чува бита. Върни ми там, за да пееме. Но то кой не е сам, ние обаче тук сме се събрали 4-ма. Ще пееме в Рима. Да, Симчо, ти си нашото Слимчо. Не ми кимвай. Ей, хатфлип, ако някога това го гледаш, Валериан, братле. Има и глок. Ти ще сетиш. Стечо хич не е строг да ти кажа. Направо е бакти бара, обаче не е на паважа. Пиеме си, защото го можем. Пием, защото вече не съм тревожен. Заминавам след малко за Америка. Някъде към 10 юни боли ме Еврика. Пиеме шотове, защото това си го можеме. Има и череши. Брат ми сега, кой доматито ще режи? Няма да има салата. Сутринта ще ме боли главата. Обаче ме боли, защото Стефчо, Ада и Динето е с мен, сори. С някакви егери майстери ще се накажа. Аз вас ще ви накажа. Мисля да прибавя тук Ада. Вас на филии ще ви намажа. Докато си пека до пето на плажа. Тук вече сме си плажували, Господ ни гледа, обаче ние сме римували. Само всичко за него, аз съм готин. Знам, че Стефчо обаче до мен е потен. Няма проблеми, тук сме се събрали да пиеме, да си правиме кавали. Не, всъщност сме за нещо по-хубаво от това, което е. А то не може да бъде по-хубаво, защото всъщност това е най-доброто нещо на света. Симчо, знам, че го пропускаш, но ние усети ни просто с Стефчо любовта. Тук снимаме с някаква камера. Ще си извадя от хото камера, защото тук има много хубава музика, просто ми идва музата. Дойде му тя. Убиги! Ще пребия с 12 егера, вече съм изпил повече. За това идва и с наш човече. Другото лято ще се разбиеме и ще го полеме, както си е казано. Не е, Симчо не е с нас, обаче скейт парка е много добър в Бургас. Сега ще покараме и после направо ще си правиме на валица, все едно сме си някъде. Някъде на Варвара. С алкохол лекува моя главобол. Ние сме на Варвара и знаеш какво, Стефчо? Боли ни фара. Ние сме на Варвара. Всеки един от нас има в душата си Варвара. Day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide. Run to the other side. Стефчо, стига пя на тази камера, бе, nema. Ние водиме за Къде ти е уискито? Айде сега всички ще бъдем към камера. Това е камера, за да кажем здраве. Айде всички с Симчо. Това е още някакъв страшен филм, такова пред последни кадри. На здраве! Едно, две, три, четири, пет! Шота! Шота! Somebody! Дечо, дай да фристайламе. Аз може
Шиген! Сълкохол, аз препих себе си, пребих душата си, аз пресвих, коза не свих, защото не пуша. Стефчо, спри, аз ще свиря акорди и ще спееме. Стефчо, аз ще спра. Your eyes, try to rain, your eyes are lying, back and through to the other side. Back and through, wow! Oh yeah! Ама и сега няма да я. Мамо! Арно ми е! Тихо! Арно! Стефчо! Арно! Арно ми е! Хубаво ми е, мамо. Хубаво ли е, Арно ми е, маме! Ай, камерата председател няма ли работи? Да, абсолютно. Супер! Ако се излагаш, ще излагаш на Макс. Се ми е Hands free, baby. Order now in the next 17 minutes and you'll get a free fully motorized dildo. Dildo Flex. Order now. Are you lonely? Do you have nothing else to do? Just order now. На Варвара, отворихме Стефанаки с бара. Ще си запалим по цигара. Ето Стефчо, бах му газара. Кара някаква кола. Нищо. Пие Кока-Кола Пие с малко уиски или бренди или ега или вино. Ей, Бейлис! И Бейлис. Хей, хей, хей! Хей, хей, хей! Хей, хей, хей! Тук сме се събрали да пушиме някакви Мангали. Обаче те не съществуват. Затова ние тук направо си присъствуваме. Не ни дреме. Имаме и мацки. Те са си адски. Трусат пак шишите. Защото нямаме какво да пишеме. Стъпвам по стъклата. През сутринта май ще ме боли главата. Ще ме боли. Защото съм ударил няколко егера. Мисля да се запиша на курса с дрегера. Обаче не съществува в моята представа. Затова сега ще се напия. И няма никога да ми става. Престава да оставя да намажа една филия с лутеница. Искам до мен да е деница. Коя ли пък е тази? Онази, която ме остави да гази, да маже, да прави това, което си поиска. Обаче сега сме под лунна светлина. Скоро слънцето залязва. Обаче сега Стефчо вече на стойка на глава. И с песента той продължава. Музика. Freestyle battle, motherfucker, freestyle battle, motherfucker, freestyle, freestyle, motherfucker, hey. Send me the Rizla, send me the Roji. Yeah,
Сега обаче влезна с някакво реге. Боли ме, нали сме в БГ. Сега ще се напия и после най-много. Но нямаме чиния, за това Чиния? няма да я строша, а главата си аз ще си нароча и ще се напия. Стефчо, сега време е да влезеш и да ни покажеш какво можеш. Щото фристайлът ти е добър. Нали си човек, доста мъдър. Направих 100 клекове, за главата си намерих лекове. Те са с киоските влекове, аз просто не искам да срещам Чекове! Бензина Варвара! Бензина Варвара! Батякто! Баташак, я го пусни. Не, това е супер. Това е супер дълго.